Здравейте хора, ние сме парк Бачиново. И тук виждаме патета. Патета! Па! Малумни патици. Балунни. Мите търчи. Тук козата виждаме. Я виждаме. Там е едно зайче. Мите идва. Ето я малумната коза, която Мите ще се скача между другото. Его и коньо! Айде, Мите! Митко! Козичка, маничка! Здравей, коза! Ето го понито! Его! Да! Най-много да се изтрепа тебе. Мите, остави животното да си почива от тебе. Малумно. Мите, аз още преди го видях този заек. Его там лежи. Там има мухлона. Това. Там е мухлона. Човек, там е мухлона. Его коньо! Его кончето! Его! Виж, Мите, муфлона иде. Муфлончо. Аз съм го галил, не искам сега. Ето йо! Да видим кокошките, Мите. Мите, кокошките нас чакат. Мите, кокошките нас чакат. Айде! Човек, точно пред рибите имаме коли. О, yes, come on, baby. Come, baby, тази да се маха. О, yes, come on, baby. Се го викам това. Е като най-голямия идиот го ви. Ги там нашите два любими фазанчета. Там е една риба. Черен петел. Там е черния петел. Там е мухлон. Зайчета. Една трошка. Една хубава. Тръгвайте, аз отивам натам. При гълъбите. Хайде, тук сме хора при фазаните. Да, вижте ги. Ето и нашите гълъби. Нашите любими гълъби, които всеки ги има и не са чак интересни. И палуните са излезнали тут. Чакайте някакво. Ето ги. И накрая сме тук при зайчетата. Ето ги. Ето. Зайчета, байчета. И абонирайте, дайте. Майко, моля ви. Мене чом.